европейското и световното разделение на интелектуалния труд. Тук също си има пазар. Както и да е, надявам се, че ви това ще го усетите, нали, със собствените си очи. И искам да ви пожелая успех и всичко най-добро. Само едно въпросче. Господин посланник, интересно ми е там за делото срещу Юлия Тимошенко и Европейския съюз има някакво отношение интересно. И на мен ми е много интересно защо така. Предвид, че тя защитава интересите на Русия, примерно. Так. Благодаря за въпроса. Аз искам да кажа, че по принцип делото на Тимошенко не бива това да го подценяваме, трябва да бъде откровени. Че това пречи на нашите отношения, в нашия диалог в Европейския съюз и даже самата спогодба, нейното подписване и ратифицирането на фактки, свързано с делото на Тимошенко, понеже Европейския съюз, а това тази история се започна от Европейската народна партия, натиска на върху Украина и на украинските власти, те изискват да се освободи преди всичко Тимошенко, след това да бъде подписана спогодбата. Какво да ви кажа? Вие знаете също, че тя е осъдена с 7 години, тя е в затвора, в момента в качановска колония под Харков. Предметът е надхвърлен на служебните правомощи. Тоест през януари 2009, като се провежда преговори с Русия, тя подписва, не тя, тя издава директива за подписване на спогодбата с Русия, икономически неизгодна за Украина. Цената в момента, за съжаление, трябва да констатирам, там беше една много интересна таблица, която демонстрира как от 2004 се качиха цените на руския газ. От 50 долара, става дума за Украина, до 516 в момента. 1000%. С 10 пъти. Това е, ние в момента плащаме най-висока цена в Европа, вземайки предвид, че ние сме съсед и внасяме газ. Тоест Словакия плаща повече и Германия колко, когато няма никаква логика, а загубите са страхотни за украинската индустрия, за тежката промишленост, за химическата преди всичко, за металургията, леенето и така нататък. И, тоест, предмата, като казва, надхвърлен на служебните пълномощия, всъщност тя дава сигнал за подписване, нали, наредба за подписване на спогодбата без съответни директиви на правителство. Това е според криминалния кодекс престъпление. Тоест нямало решение на правителство. Редът е, че взема се решение, като министър-председателя подписва спогодба, трябва да има така наречени директиви на правителство. Те са подтвърждават от президента, Министерство на външните работи участва тук. Това всичко отсъства. Тя сама подписва директивите. Но проблемът е, че тя е осъдена върху едно законодателство, наказателния кодекс, от който действа от 1962 година. Застарял наказателния кодекс на Украина, както между другото в България. България от 1968 се модернизира и това е проблема и за други държави. И като ние се опитахме по законодателен начин, не политически, тук няма политическо решение. Ако искат в ЕСА да Янукович или Азаров, министър-председателя, да освободи Тимошенко, това е невъзможно. Не може да стане, да се стигне до намеса от изпълнителната власт в съдебната. Това е недопустимо и в България, и в всяка една европейска страна. И ще имаме обвинение, че ние провеждаме на политика на двойни стандарти. Това е изключено. Но ние търсим в правното поле, нали, решението, като се опитаме президента вкара в парламента проекто закон за така наречената декриминализация на икономическите престъпления, свършени от
политици, от държавници, от най-високия ешелон. Има там 305-та и 306-та членове на наказателния кодекс. Но не го подкрепят в Върховната рада, в парламента. Защо? Защото се смята, че никой не бива и не може да има имунитет от съдебно преследване за тия неща. И ако се вкара тази поправка, нали, amendment, то трябва да се пуснат на воля стотици и стотици... 400 милиона евро или долара щета? Не, на Тимошенко. 560 около, да. Но това е друг, това е на друга тема. Аз говоря, че това създава прецедент и трябва да се пуснат стотици и още други държавници, държавни чиновници, които са свършили аналогични престъпления. Другата причина и другата мотивация е, че това е всъщност европейска практика. В законодателството, криминалното законодателство, наказателните кодекси на другите европейски страни, и то като Великобритания, като Италия, като Франция, до 10-11 европейски страни, членки на Европейския съюз, имат аналогични такива неща в наказателния кодекс. Така че това не стана като аргумент, за да се примахне. Но от страната на Европейския съюз се продължава този натиск и повече от това, даже да ви кажа, на 1 октомври имаше гласувана една резолюция за Украина, не срещу Украина, за функционирането на демократичните институции в Украина и неотдавно на 26 януари от Съвета на Европа. Ние сме под мониторинг, постмониторингов процес и тук пак се взема една резолюция с апелация, с апел към украинската власт, за да освободи Тимошенко. Тоест, продължава се, защото апелацията, която, нали, премина през съда на по-висока инстанция, не стана. А Европейския съюз, Европейския съд приема молби само след като преминеш всички, нали, етажи. Още един трябва да се премине в край, но все пак въпросът е там също в Европейския съд. Не съм готов да дам отговор как ще бъде решен въпроса, но обвинението е, че по принцип тя е изведена от изборния процес, понеже ние през октомври, на 28 октомври имаме парламентарни избори в Украина. И това е все пак един аргумент за Европейския съюз, за политиците от Европейския съюз, че тук има такова селективно, така наричано, законодателство, изборно, така би го казал, законодателство и се преследват опонентите на украинската власт. Не мисля, че това е така. Това да го доведеш и да го докажеш е практически невъзможно. Тя е осъдена и има съответни правови норми, наказателния кодекс. Какво има повече от това? Ти можеш да кажеш, не знам си. Но никой от експертите, никой от юристите, никой от експертите на Съвет на Европа, на Венецианската комисия, тя е основна институция, която върши мониторинг, никой от експертите на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие преди миналата година, 2010-та, а още правилно през 2005-та имаше експертиза на украинското криминално законодателство, никой от тях не каза, че това не съответства на европейските норми. Сега веднъж става. Тоест, има тук много въпроси. Нашата позиция е такава, следната. Ние не искаме да има натиск. Ние смятаме, че това е много чувствителен. Това не е идеално решение. Това е един много чувствителен въпрос. Украинската демокрация не е идеална. Така е. За 20 години няма да създадеш идеална демокрация. Има проблеми с законодателство, има проблеми с съдебното производство, но всичко това трябва да си премине през законодателния път, а не през чрез политизация, чрез политизиране. Натиск. Е, това е нашата позиция. Благодаря. Изчерпателен отговор. Колеги, други въпроси има ли? Добре, на времето вече. Ако има все пак други въпроси, да благодарим много сърдечно още веднъж на... Още един въпрос. Да, попросим. Касае се премьер-министър на Украина, господин Азаров. Исках да питам, как вие се отнасяте към такива политици от високия ешелон, които не говорят добре украински език? Защото няма защо сега ще кажа за кръбосвиси и така нататък. Да ви кажа, в разлика от другите политици,
Мінісім. Той започне до учнів. Студентам далі задалі. Де научим українське, бо то... І нісі маги діти не можна говорити богарс. І це представляє. Феноменальна пана, то він повинен засідати на правительство, на Україні. Естественно, це... Просто добре, да не мичи моє язик родин. Просто добре на русську. Да не мичи наші обов'язки. У вас є один друг вопрос, ну, в державі, що це говорить на Україні. І при нас все ж буде. Thank you.